Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждаме си играем Stranded Deep и пичове продължаваме с нашето епично оцеляване на този остров. Така, гера малко съм гладен, дайте да убием едно рач като за начало. Така, Campfire Academy е, ей там имам Campfire, окей, да го оставим да си изпече. Момент сега, една секунда, че нямам такова. Дънц. Чай сега трябва да го взема в ръка. О боже. Не знам защо аудиото на играта се прецака. Но поради някаква причина в момента то е на 1%, защото аз го намалих. И не звучи така както трябва да звучи. О, хайде бе. Бас, ще ми излязат мазоли. Така. Чувате как се отваря раницата, просто адски грозен звук се издава. Но, какво да направя, това не зависи от мен. Чай са. Трябва да го взема, за да го сложа тук ли бе? Стой са. Добре бе. С тия нови неща в играта вече не дам дори как да се изпека рак. Nope, той така не иска да се изпече. Ей, аз го изгасих, дем. Добре, значи трябва да направим нещо друго, за да го изпечем. Тъй, ядам са. Преди това обаче... я. Това разбрах, че може да се закача така. Тук да се събира дистилирана вода, когато... вали може би? А защо сега не вали да фак? Така. Да видим сега какво друго имаме. Имаме fire... Това нещо... А, е това ми трябва. Трябва ми кемфайр за него. Добре, кемфайр ще направим, пръчки ми трябва това, че. Така. Мале, защо аудиото е толкова грозно? Офсета, пичове. Аз нарочно съм го намалил, за да не го чувате толкова много. Просто то е ужасяващо. Не от слушалките ми, не ми нещо стана с аудиото, нямам идея какво. Така. Къде имаме пръчци сега да видим, бе? Аз тук си наковах това и го оставих. Еми, шанс. Дано завали някога. Надявам се. Добре, тук имам пръчка. В момента имам две. Тук съм бутнал палма, обаче само съм я бутнал и другите неща. А, пръчица. И още една пръчка ми остава. Ще е много яко, ако я намира случайно. Опа, прекрасно. Че не ми се, се чака дърва, така. Да се върнем сега да си направим нов кемпфайр там близо. За да си опечем раците, така. Ами, вземам кемпфайра, слагам го ето тук. Fire pit ми трябва за това. Съответно три камъка. Той ми пише, че вече имам fire pit и такива глупости, но то може би за предните става дума, нямам идея. Но знаете, или аз съм сбъркал, или наистина трябва да се направи отделно. Но дори да не трябва, по-добре да си направя. Така, сега ми трябва едно въженце и три пръчки. Еми, въженцето е най-малкият проблем. Пръчките, ако ги намериш, е обаче много хубаво. Айва сега, акото намерих си пръчките, още една само ми трябва. И едно въженце, което ще го намеря без никакъв проблем според мен. И сега такова няма въженце тук и аз what the fuck. Не. What? Малко и коли хосове няма въженца. Ууу, не така. А, пръчка намерихме. Така. Еми, едно въженце само, плиз. Всъщност, то не трябва да е само едно. То трябва да са... О, боже мой. О, боже. Едно. Две. Колко ще ми остават, за да го направя? Ох, добре, мога да го направя. Еба си якото. Не мога да го пикъпна, обаче, защото съм фул, нали? Ами, си хвърля копието. Така ли, че не ми е нужно това копие? Нещо предния път не го използвах като хората. Така, сега да си го направя този смокър. Ето така. И...
Момент сега. Да си взема онова там. За да го запалим. Рачето в мен ли е? Ами не, лаче аз имам такива картофи, тъй че ще пробвам с тях. Айде! Цък, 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 цък. Да, това е малко мъчителен процес, но какво да направя? Торцете са ми се издули като някой, не знам и аз. Изглеждат много подути. Е, сега ще запали, нали? Добре, и сега вече. Добре, стана. Ядем сега. Така ще стане ли ако го оставя? Спойлд! Ох, те са спойлдните! Fuck it! Окей! Развалили са се! Ами да си взема рак! Къде го оставих му, приятел? Рачо! Къде си, Рачо? Къде избяга, бе? Чай, ще си убия нов. Така, я да видим сега. Ще стане ли тъс работа? Така като бил май не. Добре, този смокър тогава за какво ми е, бе? Ами, уж не съм объркал абсолютно нищо. Ама той рак едва ли ще се изпече тук. Няма ли как да го надробим на парченца обаче? Я да видим, чайца. Понеже... Малко така не ловък момент. Не, щом се толкова много блъскане не стана. Ами, значи това или е само за месо, или тия раци не знам как се правят просто. Това нещо, оня там кемпфайер и хобото са за готвене. Но... Аз доколкото знам, това там е за сурово месо, защото мога се нареди на него. Ама... нямам идея. Нещо не ми се получи днес. Така... Това обаче да не ни отчаява, ще направим нещо друго. Като например, искам да си направя някакъв... фарминг плот. Да речем да се захванем с това най-обикновения дето е. Така... Това е от това гадното дърво. Аз съм малко гладен, пък и жаден. Пък и времето се стъмва. Empty bucket, евала. Това дали ще се изпече, дали няма да се изпече, не се знае. Трябва да намеря спешно водица. Ами, да катерим дървото, бе. Така. Това с момента няма откъде друга да си взема вода. Така. Пия. А сега ще го раздробя, за да го и хапна. Мале, звукът е толкова бъгъв, че няма на къде. Айде, яш, бате. Така. Колко ме нахрани, аз и знам. Нищо. Тук има ли колко наче? Окей, има. Така. Дайте него да го изпием, че... Така. Сай да хапнем. Да решим да храни. Поне един бар да ми напълни. Окей, напълни ми, прекрасно. А тук има друго. Дайте него да хапнем. То бог знае от колко години седи тук, ама... Нищо на мен това не ни пречи. Прекрасно, наярох се на макс. Сега единствено ми трябва такива... 4 да станат, за да си направя такова. Окей, нямам още 4. Ей, тук сега ще си взема. Охо, тук ще взема доста. Вземам точно 4 от тук. Мога да си направя такова. И сега... За... Това дето исках да построя. Ми остава само 4 лудстика. И тия лудстикове, ей, сега ще ги взема бързичко. Оле боже. Яда да следа само колко ми е дюрабилитито на това. 80%, окей. Прекрасно. Мога да си блъскам колкото си искам. Оле боже.
Това няма чупене, бе. А то дроп на 2, а така. Добре, сега отивам да го направя. Там ще видим как се следят нещата. Че със съденето не съм много вред. Това, че с другите неща съм много вред, да, ама с това особено съм много зле. Така. A hoe is required for farming. Окей, преди това, значи трябва да си направим мотичка. Това изобщо не го видях обаче. Тук някъде трябва да е мотичката, ето я. Ми трябва ми само stone tool. Окей. Така. Ето я. Нашата мотика е готова. Сега. Нямам нито лъже, нито пръчки. Така. Първо искам да си направя въженцето. Опа, готови сме. И гледам какво става тук. Както гледам този рак, няма да стане готов никога. Така като гледам тук вода, няма да има никога. И май никога няма да има и живот. Така, пръчките ли ми трябва, да? Те са лесни. Дум. Афул съм. И не чакай да си взема коконатче безплатно. Чайте бе то. Аз ги имах пръчките май. Да, една секунда сега. Да видим и тук ще си го направя. Бум. И бум. Така. И to interact. Аз обаче нямам семена в момента, то не знам как се съдат тия глупости изобщо. Трябва да разуча как се съдат. Я. Деям. Окей. Я да спим, че нещо не виждам какво става. Оу. Така, една секунда. Къде не беше това, бе? Давай. Слип. Уху! То пак ще бъде тъмно, бе. Но все пак аз да поспя. Не е толкова тъмно. Не, друг път. Я да видим. Малей, направих тук черна дупка. Прекрасно. Я да видим. Толкова дърветата ли да шивам с това, че... Паси дървото. Окей, де. Аз ще разбера как се... засажда там. Да им друго ние какво може да направим. Чайте. Това с е това тука. Може да си направя по принцип. Я, къде ми е... Така. Може да си направя... Боу! Трябва ми тиксо за тази глупост. Ми трябва air tank. Това значи, че трябва да се лута малко повече. Fire torch, не знам дали... Не се поставя някъде. Spear gun arrow. Окей. Прави се по изключително лесен начин, не бас якото. Ами... Дайте тогава си направим боба, бе. Една пръчка ми трябва само. И едно въженце. Въжето ми е пък най-лесният проблем, я да им са. Колко имам? 3? Добре. Значи, една пръчка ми трябва. Ето тук под мен точно има такова. Си направим стрелички. Думпс. Едно. Готови сме. Така. Сега. Си направим това. Си направим лъка. Опа. Пикъп. И да си направим някоя друга стреличка. Значи, трябва ми. Добре. Пръчка. За всяка стрела по пръчка. Само не знам тази стрела по колко демидж скарва и дали ще убива акулите с един удар, ама нещо не ми се вярва. Много ме съмнява. Тук някъде се дропна още една май. Не знам. Ах, много тъмно! Айде слънце, изгрявай! Нищо не виждам. Така. Добре. Почва да се съмва вече.
Да, сега да си направим стрелите. Да, нямам Stone Tool. И какво две стрели мога да направя, така ли? А тия стрели дали после мога да си ги вземам? Вау. Така. О, мога да си ги въртя. Су... О, вау. Окей. Okay. А, добре, вече слънцето не багясва като едно време. Дали мога да свъра птичка, бе? Не знам, те отлетяха. Чайте, искам някоя да кацне. А, така. Искам да пробвам лъка. Убих я! Убих пиленцето! Може да си взема и стрелата след това. Окей. Прекрасно, дали сега не може да си го изпека? Торак се видял, че не го бива. А, не! Виж се по графиката! Ау! Умрял гълъбче, латка. Не, ти не си гълъбче, ма сета. Чайка такава. Ми добре. Я да запалим огън. Цак, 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 цак. Би трябвало да се изпече. Ако не се изпече, това просто е най-пръцаканата игра ever. Ариде! А, боже. What? Не ще да се запали? Защо не иска да се запали, бе? А, чайте, то няма пръчки вътре, май. О, боже. Да, няма да стане, май. И аз сега да пробваме. Сложих една пръчка вътре пък. А, той изглежда, че има уша, ама само така изглежда, май. Я. Пали ме! Ей, добре! Запали се. Пише фут на това. Айде, де. Айде. Айде, де. А, така. Ами... Нямам идея дали ще се опече. По принцип би трябвало да се опече, ама... Тъй като гледам... Надеждите ми умряха, май. Еми, пичове, това ще бъде всичко за този епизод. Направихме няколко нови неща. Освен това, ще се постара за следващия път да съм разучил някои от нещата по-подробно. Например, като е това нещо. Да видим смокъра защо не работи, по принцип трябва да ми опича храната, пък то не върши никаква работа. Или аз не правя нещо правилно, или това, което съм гледал е било грешно, по-скоро съм го чел, бе. То само на картинки го дават. Все тая, надявам се път да ви хареса, ако така му да го хареса, да оставите при коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Освен това не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите до описанието и горичък гледахте. Бай-бай!